В кариера започваме пътешествие в света на най-новите актуални заглавия в традициите на добрите жанрове – фантастика, фентази, научно-популярна литература, през погледа на издателска къща Бард. Едно от емблематичните имена сред българските издателства, което вече повече от 20 години радва своята аудитория. Не случайно тяхното лого е книгите, които чете светът, защото заглавията, които предлагат, оглавяват не само родните, но и световните класации. Новата ни рубрика е доказателство и за големия читателски интерес към хубавата и стойностна книга. Заглавията, които излязоха през последния месец. Везба е първият том на една фентази поредица "Изтъкан свят". Става въпрос за една мрачна антиутопия, за един свят, в който всичко е манипулирано и управлявано от политическия апарат, наречен гилдията. Везба е дебютната творба на авторката Дженифър Албин. За почитателите на фентази жанра мога да препоръчам и "Рицарят на седемте кралства", книга, която доведе до възторг почитателите на Джордж Мартин и "Песен за огън и лед". Това е предисторията на епоса "Песен за огън и лед". Състои се от 3 новели. Пол Кристофър като автор е познат с трилърите си "Ала Dan Brown", "Бележникът на Микеланджело", "Евангелието на Луцифер", са едни от най-силните заглавия в този жанр. "Стръв" също е трилър, мога да кажа един много модерен трилър. Той е провокиран от десетките реалити формати, които по един много перверзен начин надават за зрителския интерес. "Безбожен час" е поредния роман на Мери Хигинс Кларк. Авторката е изключително популярна, известна още като новата Агата Кристи или американската кралица на съспенса. Тя има над 30 романа. Богатата жанрова палитра на Бард включва още и световна класика, съвременни романи, мистика, езотерика, популярна психология, детски книги. В момента издателството разполага с над 600 актуални заглавия. Насочено значително към младата публика, то се фокусира върху жанрове като фентази и фантастиката. Освен това, има идея за разработване на изцяло нов бранд, насочен към малките читатели. Тези проекти вече са в ход, а една от главните им цели е формирането на вкус към хубавата книга. Още от най-новото и актуално в тази посока. Последните години хомеопатията придоби особена популярност. Такава популярност, че напоследък да посетиш добър лекар хомеопат изисква повече време и средства, отколкото да посетиш лекар, занимаващ се с конвенционална медицина. "Хомеопатия" на Колин Грифит, един страхотен сборник, представляващ есенция на най-силните трудове по хомеопатия. Лумира е последовател и ученик на известния професор Норбеков. Подзаглавието е "Процесът на стареене може да бъде спрян". Това не е случайно. Практиките, с които се занимава Лумира, целят да възстановят органите ни. Нейното учение се занимава с това да обедини отново духът, тялото и душата, а обединението, целостта винаги означава здраве и дълголетие. Доброто образование не би било възможно без добрата книга, а когато става дума за фентази и фантастика, трилъри, научно-популярна литература, световна класика, съвременни романи, мистика, популярна психология, изборът отвежда естествено към утвърдени имена в книгоиздаването като издателска къща Бард. В началото на годината излязоха и някои нови заглавия. Георги Жеков е български автор. Предходната му книга се казва "Другата реалност". Тя беше в областта на езотериката. "Медицината на новото време" е едно практически насочено заглавие. Както подсказва логото, което е изведено с думите на Шопенхауер: "Ако нямаш здраве, нямаш нищо". Книгата е посветена на здравето. Тя съдържа множество практически
съвети как да подобрим здравето си, как да избегнем заболяванията и как да забавим процесът на стареене. Мога да кажа, че стилът е много кратък, много жив и много ясен, нещо, което рядко се постига от автори като Георги Жеков. Някои от темите са възстановяването на енергийния баланс, ваксините, балансирането хранене, суперхраните, алкално-киселинния баланс, емоционалните заболявания, както виждате, съвсем практически насочени теми. В 7 кратки разказа Митко е включил винаги вълнуващи го теми за божественото, съществува ли духовен свят, за паралелни реалности и така нататък. Можем да кажем, че разказите на Димитър Божанов са философски, което за много хора означава, че са отвлечени. Това ни най-малко не е така. Неговите разкази са много живи, с превъзходен език, близък до естествената реч, почти жаргон и с вълнуващи българи на много близки нему реали. Вселена с промисъл е много оригинална книга. Съществуват много заглавия, които са посветени на двете крайни мнения. От една страна, че Бог е единствения създател, всичко се дължи благодарение на Божията промисъл, той е единственият демиург и творец. Обратното мнение е, че науката е в основата на всичко, апологетите на науката отричат естествено божественото. Загадките на древното минало е една антология под съставителството на Греъм Хенкок. Тя включва всякакви теми на науката. Урсула Ле Гуин е позната най-вече с книгите си Землеморие и приказки от землеморие. Тази антология представлява сборник от най-добрите разкази на Урсула. Търсенията на Барт са в посока добрата книга. Независимо от жанра научна литература или познание, се популяризират нови теории и добре аргументирана публицистика, провокативна и различна. А що се отнася до художествената литература и романите, те не изостават от поредиците и добрите автори, които читателите обичат. Откриват се и нови стилове, нови майстори на словото и публицистиката. А издателството вярва в добрата ерудираност на публиката, за да ги разпознае и оцени. Другият трилър, който съм подбрал, е Червена мъгла на Патриша Корнуел. Една много популярна авторка на крими романи, която има твърда аудитория. Мога да кажа, че нейният електорат е по-стабилен от този на БСП и ДПС взети заедно, понеже никога не изменя на стила си.